бях силно предизвикан да изляза от зоната си на комфорт много сериозно. Признавам, че беше голям стреч. И точно в този момент ми се бяха струпали много други неща, за които трябва да мисля, да си вложа енергията. Бях на косъм да се откажа, което осъзнах, че не съм аз, ако се откажа. И си казах, това е... Всъщност, вие ми подействахте и мотивиращо, за, нали, като още една щека, с която бързо-бързо да изляза от мястото, на което бях попаднал и на което не исках да бъда. Много приятелски подходихте към работата. Всъщност, нали, сега от дистанцията на времето си давам сметка, че това беше един регулиран и такъв управляван процес с голяма отговорност и внимание от ваша страна, но вие през цялото време го правихте като да е приятелски разговор, което страшно много помогна и вярвам и на другите, но да изкараме наистина отвътре неща, а не както беше на слайда маските, някакви маски. Така че това е едно от нещата, които ми направи силно впечатление и също професионализма, с който го правехте. Очевидно знаехте какво правите и го направихте така, че аз да съм горд с това, което в крайна сметка сътворихме заедно. И да, накефих се. Беше трудно, предизвикателно. Притеснявах се адски много. Ядосвах се, че не мога да му отделя достатъчно време по нощите. Сега между 11 и 1 децата, които съм приспавал, правях нещата. Имах чувство, че ги претупвам на моменти, обаче всъщност не беше така. Отвътре аз знаех, че просто момента беше еди кога си да направя това, което трябваше, винаги в крайния срок, за което благодаря, че не ме нахокахте, се отнесохте с разбиране и с подкрепа да се случат нещата.